Това е Пичо, аз съм Николов и добре дошли в едно видео в PvP България. Днес ще си поговорим за рестарта на сървъра, за новият ми ранг, за новото лоби, като цяло за всичко ще си поговорим. Нека да започнем с новото лоби. Новото лоби е билднато от Котси. Много добре е направено за мен, в смисъл много време е отделено в това лоби. Хипер много неща има. Адски огромно е. Уникално е. Много е здраво. Сега нека да преминем към сървъра. Когато напишете на клона PvPBG или влезнете от компаса в хардкор сървър, изпълнава тук на спаун точката. И пред вас има една холограмка за китовете ви, за Wild. Това с тази команда може да се телепортнете надалеч от спаун, запад, изток, север, където искате. Може да волтнете за много яки награди, като също така помагате на сървъра с Warp, може да видите всичките Warp-ове с наклонена на Rules, може да прочетете правилата. Не използвай бля бля бля, 1000 правила има, като цяло е хубаво да ги спазвате, защото иначе е. Ако ползвате хак, може сте банната, ако псувате ще мютнати и така нататък. Вече с Coins може да си купувате ранкове, фулки. Темп, мют, Сашо, 1 час, пам. Може ли да ми направи сковата? МСГ. Да, нека продължим. Като цяло сега ще говоря за новия ми ранг. Ранка ми е от някъде месец вече. Първо ме направи Fox Chat Control. После ме направи кроса ме промота на Helper. И от към някъде месец съм Helper. Тук можем да видим целият екип. Онара кроса. Днеска направиха Коци между другото мод Админ Аро и промотнаха този сезон Фокса на админ. Хелпър Вачо, Марто, Никича, който е Гошо Потното, Чичо Дядко, който е с Клаша, Чупа Климатици, Катанзата, Змея, Аз Джаксона и чат контролите са. Това е 64 Broken Arrow и See You Later, който е XXDenisXX. И така цяло, сега ще ви покажа едно развитие. Какъв хом бедрок се пише, не знам като цяло. Значи имам два хома в момента, спаунер и мейн хома, където са ми полшенки и всяки такива глупости. Но това ми е спаунера, скелетан спаунер. Няма какво толкова ви показвам. Хом скай. Така да е. Хом под. Чайте да кажа между другото така, така и на YouTube. Това ми е HomePod. Тук си държим полшенки и като цяло всичко в момента. Тук са ни стрендки, спитки, вижте колко хора ви казаха хай. Тук са сетовете, сега в момента като гледам подрежда, защото при малко не беше подредено. Тук са целия клан, тим и всякакви глупости. И така цяло, като цяло новите неща в новия сезон са първото, което е Coins Shop, където както казах може да си купувате вече всичко буквално. Прочетворки са с Unbreaking 3, фул мечове, фул братва с Silk Touch, с Unbreaking с Fortune, кирки, Enchanting Kit може да си купите, също така може да си купите Bedrock и други материали за Home, Potion материали, кирки отново и така нататък. Също можете да продавате вече руди, като 20 coins взима, като 20 coins ви дава за 1 диамант, за 1 emerald 10, за 1 gold 5 и за 1 iron 5. Също може да си купите VIP и Elite rank, като съответно VIP ранка е 20 000 coins, Elite ранка е 60 000 coins. Имаме два нови крейта, PvP crate, Mega crate. То всъщност Мега Крейта гладнаха преди един месец още в стария World. PvP Крейта се взима, не съм точно сигурен от колко кила като направите. Да, тук имаме една холограма, топ 10 килърс. В момента са, както виждате, Дон, Далф, Мейзи Търтъл, Хитлера и така нататък. Тук имаме Enchanting Tables, като макс левела ви е 30 и Protection 3. Кит.
имате, като влезете в сървъра, кит PvP и кит старт и кит дейли. Това ви е кит старт, ледърката. Това ви е кит PvP, айрон с шарп 2, фаер 2 меч. Друго, мисля, че няма. Мисля, че успях да кажа набързо всичко. Ако направим 15 лайка на това видео, правя томбулка, много стабилна. И да, пичове, ако видеото ви е харесало, лайк, сабскрайб, направих нов канал и да, ай, чао!